Добро утро, Гари! Закуси нещо, докато се приготвям за работа в хрупкавия рак. Вече закуси ли, Гари? Винаги си с добър апетит. Дамата ще си поиграем, когато се прибера. Но сега господин Рак се нуждае от мен, така че, Гари... Гари, сега пък какво те прихваща? Има нещо важно, което искаш да ми кажеш? Неделя. Днес е неделя. Но това означава... Да, как можах да се объркам? Днес не съм на работа. Хрупкавият рак е затворен в неделя. Гари, наистина ми се ходеше на работа. А сега какво ще правя цял ден? Да, шефе, искаш да дойда на работа? О, здравей, Санди. Да. Не. Само аз и Гари. Не, все още не съм. Не съм болен. Не. Нуждаеш се от домашна помощница днес?